Да, разбирам те. Добре, питам, защото по принцип това да усетиш тялото си, нали, едно е да си го раздвижил някъде, другаде обаче да си опипаш все едно пространството, въобще да имаш усещане за тялото, все едно да го чувстваш през деня. Това помага много за присъствието ни, когато работим с хора. Много често, когато не си усещаме, все едно не сме си влязли в тялото, много пъти, нали, така метафорично го казвам, много трудно можем да застъпим и да обземем, ако работим с по-голяма, да кажем, група. Все едно, че някак си оставаме по-невидими и по-нечути. А колкото повече някак си така си дадем едно, да опипам къде са моите граници, по-лесно си спазвам границите през деня, по-пропусклив съм. И сега даже ако искате с микрофон или без микрофон, ви предлагам просто е така да си докоснете, дори е така, нали, да си стоплите ръцете и да минете с нежност през лицето ви. Едно, че някой, който много ви обича, ви погалва и ви дава усещане за спокойствие, за радост, за чувство за сигурност. И си докоснете врата, която ви е една така от най-уязвимите зони и вижте как се чувства той. Има ли нужда от някакъв вид освобождаване? Ако има,